Падна ли тонуса, като разбрахте как върви мача в Кипър? Ами по-скоро рискувахме доста и преди много се оголихме и затова и съперника ни вкара гол. Смятам, че изтървахме питомото в Кипър и днес се наложи да гоним дивото. Ако може да бъде извлечен един позитив от тази кампания, какъв би бил той за отбора? Ами вече виждаме, че националният отбор бива сериозно възприеман от всеки един противник. Това не е малко. Спъваме абсолютно всеки съперник. У дома сме доста стабилни. Смятам, че това е основа, върху която трябва да стъпим. Ти мислиш си за следващите мачове в новия цикъл? Да, определено вярвам в бъдещето на този отбор.